къде ще ходиш това лято? И кога заминаваш? Да снимаш No Way и да ми пращаш. Ама ти е много добър телефон. И ако сега си купя Siemens CX70, ще получи аз такъв плажен дюшек за подарък. Да, бе. И оригинален часовник. И всичко това само за 212 лева с ДДС или на изплащане. Леле, има и сим-карта от Глобал с до 180 безплатни минути. Къде, къде? Искам и аз. В магазини Туби. И моята ваканция ще бъде весела. Туби, да бъдеш мобилен.